Какво е това? Ако отдалече го погледнеш, няма да ти говори абсолютно нищо. Но всъщност оказва се, че това е фонтан. Или поне бил е фонтан. В момента е празно сиво нещо си, което събира боклуци. Сега ще ви го покажа по-далече. И така, това е било фонтан и се намира в така нареченият американски център, който пък се намира в град Неапол, Италия. Този американски център, ето, това отстрани е мястото, оставено за 3 панорамни асансьора. Този американски център, според мен, така като го гледам, аз съм идвал и друг път тук, е много сив, безличен, много мръсен и според мен напълно излишен в красивият иначе в ретро стил град Неапол. Ето го, американският център в град Неапол.